хора, отново сме заедно. Както знаете, аз съм Татяна. Днес ще снимам клип с моята приятелка. Седи нормално, за да се покажеш на хората. Извинете. Ето я. Здравейте хора, аз съм Мария или просто Мими. Да, както аз съм Таня. Или просто Татяна. Да, днес сме измислили да направим едно доста готино и шантаво предизвикателство. Предизвикателство е, защото наистина може да се пукне вода в лицето. Това ще го правим навънка. След малко се излезе навънка. Да. Това е балонът, който ще правим. Той е напълнен с вода. Както знаете, вижте как аз го пипам. Може да се спука всеки момент. Тъй като ние сега сме в момента на клим. Не трябва да го пукаме на него, след мен ще ни се кара, защото сме у нас. Да. И тя не е приморско. На хората не им пука, но да, все пак. И сега ще излезем. Ще бъдем боси. Охо, навън не е толкова топло, колкото се очакваше. Да, така. Сега, какви са правилата? Сега ще седне на земята. Седни на земята. Ама не до мен. Малко натам седи. Натам. Може би няма да виждате много, но за това ще взема сега един стол, който ще ви оставя на стола. Така, секунда. Ето така ще видя. Надявам се да виждате, защото мисля, че няма да видите, но... Чакай, аз имам идея. Ето, красянка, виждате ли? Дано да виждате. Така. Така мисля, че Да, но... нищо, стола се вижда. Добре, не може да се вижда стола. Не, хора, знаете ли, имам по-добра идея. Ето така ще оставим, за да отиди малко ти натам. Аз ще съм тук. За да гледате, значи правилата са, ние ще си подхвърляме балона и ще го стискаме колкото пъти ни се даде, за това трябва да имаме зарче. Да, ще взема зарчето. Да, отивай, докато аз им обясня правилата. Ако примерно се падне едно, стискате само един път и фърляте. Ако има два пъти и така, имаме до 6 опита да стискаме. Ако не се спука в никоя от нас, това значи, че ще има и втора част. Ако и тогава не се спука, вече сигурно ще мамим, за да изпука на този балон. Въпреки, че със сигурно, че ще се спука все някога. В крайни случаи ще вземем и една игла, която така ще боцнем. Ще боцкаме няколко пъти. Или с камъче ще боцкаме, не знам, ще видим. Здравейте хора! Така. Рафаел дойде при нас. Ето го Рафаелчо. Вижте му опашката. Опашката му е наистина направо, не знам. Хайде, Рафаелчо. Така, сега дай по-големия зар, за да хората го виждат. Точно така се говори. Да. Така, ние ще сме близко, за да си хвърляме там. Сега ще обясня правилата и за нея. Значи, правилата са... Аз ще чух. Добре. Нека да започваме. Първо ще играем на камък, ножица, за хартия, кой ще е първи за зарчето. Камък, ножица, за хартия, раз, два, три. Режеш ми. Да. Значи ти си първа. Добре, аз ще съм първа за зарчето. Нека да видим какво е. Едно. Стискам само веднъж. Гати, нещото. Ау! Добре, хайде. в гащите. 4 пъти. 1, 2, 3, 4. Готово. Сега ми го потвърдим. Опа! Дай ми го справим. 5 пъти. 1, 2, 3, 4, 5. Ай! Падам. 4. 1, 2, 3, 4. Да. Аз пък го стискам. 2 пъти. 1, 2. Добре. Винаги на нея и пада там. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. Така да видим. 1 път. В крайния случай с това нещо ще спукваме балона. Ще го така. Да, обаче не дейте. Да. Добре, сега хора започваме второ ниво.
А именно ще сложим и още едно зарче, за да повече пъти за стискане. Малко е повече, затова. Така, ще ги хвърлям ето така. Сега, сега съм аз, защото ти хвърлят вече два пъти. 3 и 2, 5. Трябва да стискам 5 пъти. 1, 2, 3, 4, 5. Ой. 8. Да. 6 и 4. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. 6, 2, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еми той иска при теб. Вече се е казало. 6 и 4, 10. Пак 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Е така. Купа нещо. Така. 6 и 6, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ама не се спука, нали? Ех, бабицата ти. 4 и 6. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ще го потвориш така. Така, следващия рун ще изграем без зарчета, просто ще си го потвърляме така, тъй като земята наистина е доста ръмбава. Затова нека да видим. Сега ще сме по-отдалечени, затова няма да ни виждате задниците, за което съжалявам. Или не знам. Добре, нека да започнем. Ще виждате само това нещо. Ако не де го виждате, всъщност го виждате сигурно. Ребе, няма ли се спука това? Сега ще си го потвърляме ето така, защото така няма да стане. Да. Ама трябва да се отдалечим повече. Да. Наистина този път буквално няма да ни виждате нищо. Така. Хайде отидем, аз отивам. Така, ти отидем при Рафаел, защото той избяга безземно. Аз ще си играя с това до това време. Много смешно тича с Рафаел. Тичам с Рафаел. Е така тича. Е така. Добре, прибери го. Така, сега ще го прибере в тях. И... Еми не, Таня. Това ще го прибера. Добре, айде ти ви си там на мястото да беше. Продължаваме си играта. Така. С каква сила го? Ами ти го фърлиш със сила. Добре, айде. Аз дойдох при вас чак. Сега прави. Сега сме прави, ако не знаете, прави сме. И сме боси. Майко, това няма да спуква ли? Има. Има ли? Това е сила да го фърля, не става. Не става, хора. Просто това болница не ще. Мине под краката точно. Сериозно. Чуй, така ли го прати? И аз мога да го пазя пред цветята на баба ти. И какво да направя, че ги е сяла сега? Виж го. Айде сега бързо проблем. Какъв проблем е? То се пукна. То виждате, че как пръска. Пак ще го хвърляме. Затова ние Подхвърляме мокро. да, докато не остане празно. То се спука. То се спука, но вината е на Мимито, затова Мимито губи. Мимито ли? Вината е на Мимито ли? Каква вина ти го хвърли, ти губиш? Не, вярно ти го хвърли последния път, когато се спука.
Не е вярно, че го хвърли към мен. Да, добре. Така, значи хора, от сега ще направим още един клип, като купим балони, разбира се, защото, както казахме, ако не сме казали, сега казваме, че това беше последният балон, който бяхме купили, иначе бяха купили 18. Да. Живот! А ти що нямаш... Вече наистина нямаш такова да спиране. Това е ужасно. Така. Така, Чао! Чао, коментирайте, хора. споделяйте и харесайте и се ще абонирайте за канала. Да. Разбира се, ще напиша по-долу в описанието за другият клип, който сега ще направим. Тя ме бута като... Ти що си сложила краката на корема ми? Ох, днеска си стискахме зърната и си щипахме дупетата, защото аз попах от тях и тя не стима под дупето. Дай хора, чао! Спираме да си закаме вече.